Етикетите могат да бъдат и положително нещо. Твърде вероятно е да се е случвало да лепвам грешен етикет на някой участник, но пък всъщност с течение на самия снимачен процес много по-впечатляващо е, когато този човек успее да те изненада приятно и ти да си дадеш сметка, че този етикет е бил напълно ненужен. И наистина е впечатляващо, когато някой успее да те изненада доста приятно и някакси отрезвяващо за теб действа и си даваш сметка, че по-скоро наистина е важно да не действаш първосигнално и да, да определяш хората на база първите ви срещи и първите ви разговори. Всъщност аз вярвам, че етикетите могат да са нещо положително, защото някакси звучи общоприето, като кажеш на някого, че е лепнат някакъв етикет, е, че по-скоро той е свързан с някакво отрицателно качество. А пък защо да не може да е етикет приятелят, който знам, че винаги е насреща за мен, страхотният професионалист, всеотдайният родител, любящата съпруга. Мисля, че човек може безпроблемно да сваля етикетите си, които обществото му е лепнало. Разбира се, това зависи от самия него. Всеизвестен факт е, че хората не избират сами къде да се родят, нито в какви условия да започнат животите си, но само единствено от тях зависи какъв човек ще бъдат. Когато ти си тръгнал в правилна насока и си направил избор какъв човек да бъдеш, аз силно вярвам, че хората усещат това в другите и го оценяват. Младите хора, които са взимали лоши или грешни решения в живота, това, което бих искал да им кажа на тях е, че наистина от тях самите зависи дали искат да се променят и дали ще се постараят да го направят това нещо. Защото всеки сам избира какъв човек да бъде. Неудобен, тъй като не съм свикнал да съм пред камерата, свикнал съм да съм зад нея, но пък може би полезен за хора, които не са се замислили, че всъщност промяната зависи само единствено от тях.